Скъпи братя и сестри, отново и отново Христос ни посреща с тази вест. Нещо, което отбелязахме и в вчерашния ден, точно в навечерието на Възкресение. Не бойте се! Не бойте се! От какво не трябва да се боим? Не трябва да се боим от Бога, защото Бог е любов. Не трябва да се боим от Бога, защото Той стана като един от нас. Уподоби себе си във всичко на нас, освен в греха, за да може да понесе нашите немощи, нашите скърби, всичките ни страдания и болки, за да може да понесе в своето човешко тяло дори и смъртта. Всемогъщият Бог, безсмъртният Бог, Творецът на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, вкуси смърт заради нас. И ако това се случи, бихме ли могли да се боим повече от Бога? Не. Би трябвало да го обичаме, защото Той стори за нас онова, което беше немислимо. Немислимо за богословите, неприемливо и скандално за философите, абсолютно неприемливо за цялата човешка мъдрост. Бог вкуси смъртта заради нас. Този, който ни създаде, не ни остави в нашите немощи, не ни остави в нашата трагедия, изпълнена с толкова много болка и смърт. Той дойде, за да бъде заедно с нас, за да я понесе заради нас, за да можем ние да бъдем заедно с Него в Неговата славна победа над смъртта. От един такъв Бог наистина не би трябвало да се боим. Един такъв Бог би трябвало да обичаме. И някои от вас ще кажат, но какво да правим? Какво да правим с всички тези призиви в Свещеното Писание? Да имаме страх Божий. Какво означава това всъщност? Как бихме могли да ги изпълним? Има един единствен начин, по който можем да изпълним тази заповед. Сърцата ни да бъдат изпълнени със страх Божий. И ако четете внимателно свидетелствата на Свещеното Писание на Стария и Новия Завет, вие ще проумеете, че единственият начин да имаме този истински синовен страх в сърцата си, ако обичаме Господа, а ако го обичаме, както ни казва сам Исус Христос, ние ще изпълняваме всичките Му заповеди, защото закона и пророците стоят върху тези две заповеди. Да обикнеш Господа своя Бог с цялото си сърце, с всичкия си ум, с цялата си сила, с всичко, което е вътре в теб, и ближния както себе си. Ангелът изпраща жените с думите: не бойте се, но идете бързо и разкажете на учениците. Това ангелско поръчение, скъпи братя и сестри, е отправено към всички нас. Идете и разкажете. Нещо повече, идете бързо. Не се бавете и не отлагайте. Защото времето е дар, който Бог дава на всеки един от нас. Но ние не знаем колко дълго ще бъде то, от гледна точка на наземния ни живот. Затова, ако сърцата ни наистина са изпълнени с възкресенска радост, всички ние бихме се завтекли бързо да свидетелстваме за възкресението на нашия Господ. Не бойте се, казва ангела, но идете бързо и кажете на учениците Му, че е възкръснал от мъртвите. Свидетелстваме ли ние за възкресението на нашия Господ днес? И нещо друго, бих искал всеки един от нас да се запита: какво е нашето собствено отношение към вестта за възкресението? Вярваме ли това? Някой ще каже, след като сме се събрали в църква, един такъв въпрос е напълно лишен от основание. Наистина ли мислите, че е лишен от основание? Защото хората, а и не малко хора, които се наричат християни, са готови да приемат какво ли не
от това, което наричаме християнство. Готови са да говорят за благостта и добротата на този учител, който ни учеше да се обичаме един друг, да се отнасяме със страдание и внимание един към друг. Мнозина са готови да прегърнат този учител, който е учител преди всичко на морал за тях, на истински, изконни ценности и добродетели. Но истината е, че всички тези изконни ценности и добродетели не струват 5 пари, ако смъртта е все още по-силна от живота. Всички тези изконни добродетели и ценности не биха ни довели до никъде. И най-важното, не биха ни помогнали да надделеем тлението и смъртта. Единствено Възкресението може да стори това. Затова всеки път, когато се събираме на този празник, резонният въпрос е: вярвате ли в това? Вярвате ли, че Той наистина беше възкресен от мъртвите? Вярвате ли в свидетелството на жените, първите свидетелки на Възкресението, свидетелството на другите апостоли и на онези стотици, пред които Той се яви по-късно? Всички тези, които предаваха на следващите поколения това свое свидетелство, вярвате ли във всичко това? Виждате ли себе си в групата на тези свидетели, които с нераздвоено сърце, с пълна радост могат да кажат: да, Той възкръсна и Неговото възкресение преобрази целия ми живот. И това възкресение аз не мога да не споделя с всички останали. Не мога да замълча. Тази радост, която е вътре в сърцето ми, не ми позволява да замлъкна. Тя е, която ме предизвиква да говоря. Тя е същото като онази радост, когато Христос беше посрещан, макар и не съвсем според пълното знание, в града на мира, и когато всички викаха с пълен глас: Осана във висините, благословен оня, който иде в Господното име. Дали си спомняте какво искаха фарисеите от Христос? Те искаха Той да смълчи своите ученици, да ги накара да замлъкнат. Тогава Той отговори нещо, което трябва да бъде важно, валидно за всички нас. Ако тези замълчат, то камъните ще извикат. Не мисля, че е волята Божия камъните да свидетелстват за възкресението на Господа. Да, вие можете да отидете в Палестина, можете да отидете на мястото, за което се смята, че е гроб Господен. Можете да обиколите всички тези места в едно поклонническо пътешествие и в това няма нищо лошо. Но ако трябва да се върнем в началото на нашето духовно пътешествие, което започна в предишната неделя, когато празнувахме тържественото влизане на Христос в Йерусалим, нашето истинско поклонничество трябва да започне от сърцето. Готови ли сме тук, вътре в себе си, напълно искрено и с нераздвоено сърце да изповядаме, че Христос наистина е възкръснал от мъртвите? Ако не сме готови, то нашата вяра е наистина за съжаление. Една вяра, която не вярва в възкресението, без всякакво съмнение е мъртва. Вяра, която не може да животвори, която не може да променя, която не може да преобразява нищо. Вяра, която ни затваря в добродетелни схеми, благочестиви схеми, които самите ние измисляме. Но Христос, този Христос, в който църквата вярва от начало, е Христос, който наистина не може да бъде опитомен. И този Христос възкръсна. Ние не бихме могли да обясним Неговото възкресение. Затова в началото ви казах, ние сме тук не заради някаква плоска апологетика, която ни представя доказателства за празния гроб. Аз не съм тук заради всички тези доказателства. Нито едно от тях не ме е убедило, че Той наистина е възкръснал от мъртвите. Нито едно. Възкресението от мъртвите може да бъде разказвано и единствено повярвано.
То не може да бъде прието на никакво рационално основание, защото то преобръща наопаки всички рационални основания, взривява всякаква логика, всякакви доказателствени вериги се оказват напълно безсилни. И каквото и да доказват те, остават много въпросителни и множество съмнения. Едно нещо може наистина да победи съмнението в човешкото сърце. И това е сам Бог, който му се открива. Така се раждала се и винаги ще се ражда истинската вяра. Да, всички ние можем да търсим, всички ние можем да четем, всички ние можем да се опитваме да се доближаваме до Бога по всички начини. И това е едно благословено търсене, което съвсем не е без значение. Но ако Бог не благоволи да се открие на човешкото сърце, и ако в човешкото сърце не лумне тази вяра, която е свръхразумна, макар и да не е противоразумна, никой от нас не би могъл наистина да изповяда, че Христос е Господ, че Той е Господар на живота, че Той наистина победи смъртта. Защото никой, както ни уверява и апостол Павел, не би могъл да нарече Бога Отец без Святия Дух. Защото този Дух, който ни се дава като залог в нашето кръщение, е Дух синовен. Дух, който ни убеждава ни дълбоко вътре в нас, убеждава ни по един абсолютно несъмнен начин, по който никой от нас не може да бъде убеден на каквото и да е рационално основание. Че Бога, в който ние вярваме, е наистина любов, някой от който не трябва да се боим, но когото трябва да обичаме с цялото си сърце, с цялата си сила, с всичкия сил, с всичко, което вътре е в нас. Защото няма нищо по-смислено от това. И така, готови ли сме да излезем от това място след края на богослужението, да бързаме да възвестим на хората, с които се срещаме, на хората, с които живеем, с думи и без думи, че този Исус Христос, за който всички знаят, е победил смъртта. Че Той наистина даде на всички нас една нова надежда. И нещо повече. Възможността още тук и сега да предвкусим блаженството на Неговото царство. Заставайки на Неговата трапеза, слушайки Неговото Слово, събирайки се в общението на църквата, назидавайки се и изграждайки се един друг, ден след ден, с пълна увереност в обещанието, което сме получили, че ако сме умрели в Христос за нашите грехове, то наистина и ще възкръснем заедно с Него, за да бъдем завинаги съпричастни на Неговата любов, за да бъдем, както ни уверява апостол Петър в своето второ съборно послание, съпричастници на Неговото естество. Това е, към което Бог ни призовава. Това е всъщност истината за спасението. Спасението не е просто изтръгване от лапите на смъртта. Спасението е навлизане в царството на живота. Там, където няма да има нито скръб, нито плач, нито сълзи, защото старото премина и всичко стана ново. Вие, всички ние сме свидетели на тази новост. Не предавайте най-важната мисия, която Бог ви е поверил. Амин. Нека да се помолим. Милостиви Господи, ние отново Ти благодарим
за тази чудна възможност да бъдем тук, събрани заедно, да слушаме отново ангелската вест и окуражаващите думи, които сам Ти каза на жените в онзи първи ден от седмицата, който се превърна и в първи ден от новата история на света, който Ти толкова възлюби, че пожертва живота си за мен. Благодарим Ти, Господи, че Ти си милостив към всеки един от нас, че ни привдигаш от нашите падения, че ни завръщаш отново и ни приближаваш към себе си, че ни намираш в нашите объркани пътища, че ни намираш сред нашите колебания и съмнения, че ни застигаш в нашите отстъпничества и предателства и не напомняш, че ние сме Твои и че никой не би могъл да ни грабне от Твоята ръка. Благодарим Ти за всичко това. Благослови всички пастири, проповедници на Твоето Слово, благослови всички църкви, благослови нашият епископ, църковното и ръководство и всички, които свидетелстват за Теб по лицето на цялата земя. И ни помогни да търсим по всички възможни начини отвъд възможностите, които виждаме днес. Единството на Твоята църква, защото Ти за това се молеше. Да бъдем всички едно, както Ти си едно със своя небесен Отец и със Святия Дух, който Ти изпрати, за да ни напомня за всичко, което Ти си ни говорил и за да ни дава сила да живеем според Твоите думи. Благослови тези, които не са имали възможност да дойдат тук поради една или друга причина. Благослови тях и техните близки. И най-вече се молим да благословиш болните, тези, които са по домовете си, които не могат да напуснат своите болнични легла. Бъди милостив към тях, Господи. Изцелявай ги, привдигай ги, окуражавай ги, уверявай ги в Твоята любов и Твоето присъствие. И макар често ние не можем да разбираме наистина какъв е смисъла на трудностите, през които преминаваме, ние имаме доверие в Теб. Защото Ти ще довършиш доброто дело, което си започнал във всеки един от нас. Амин. А сега ще имаме възможност да чуем и изпълнението на хора. Ще пее ли хора?